Здравейте, аз съм Каролина Йотова или просто Кари. Днес ще ви покажа моите книги. Така, да започваме. Това ми е една приказка, която се казва 1001 нощ. Иначе се казвам Извинете. Ето, аз не мога да го прочета. Да. Втората ми книга е на Александър Потър. Къде си, Ромео? Ето я. Следващата книга ми е на Мечо Пух. Другата ми книга е първата част на Тим и провала. Това е една книжка, която е на червената шапчица, но отвътре е с пъзел. Ето. Махна. Иначе, това да кажа. Това е. После, Сой Луна, нулевата и част. Ето тук, тук пише Сой Луна, нулевата част. Препоръчвам си вие да я вземете. Ако не ви е интерес, ако не сте гледали филма, гледайте го и прочетете всички поредици на Сой Луна. Така, това е, колко тежи. Това са моите 1000 въпроса. Какво наистина искам да знам. Така, това е книгата. Следващата е една детска енциклопедия. Това са ми книжки от малка. С какво пътува Бо и Бо и 4-те сезона. Ето ги. Това се повтаря 2 пъти, затова няма да показвам другата, въпреки че те са едни същи. Ето. Другата ми на Бо е Бо и храните. Това са ми едни мънички книжци, които като съм била малка, не съм ги чела, но съм се играла с тях. Ето. Това е Весела Коледа. Мисля, че е интересна. Това е Дълбините на космоса. Ето. В момента чета Рамбо Силек. Това ми е списъка за лятото. Това много тежи. Принцези от цял свят. Няма много какво да ви разправям тук. Просто, ето, тук за четене. Тук някои се отварят. Тази ще ви покажа, защото е много красива. За момичетата. Някои момчета, които може да я разгледат. Ето вие тук другата. Това е пак една, която в принцип не можех да... На мен тази ми е една от любимите. Другата, ето тази, на Учи неща, не знам. Ето. Ето я. Така, това е... това не е последната. Това е последната. Ето я и предишната. Някакви пингвини. Ето пингвинчета. Които сигурно се ги отглежда тя. Не знам. Така, това е една библия за деца. На моята възраст. Така, това е една мъничка книжка на тролчетата. Много е смешна, забавна. От Макдоналдс може да си купите. Има за осветяване. Има най-различни неща. Така.
Това е една поредица на Дръндюто. Ето я първата. Не е написано. И тя се казва То няма дневникът на един дръндю. Това е втората. Дневникът на един дръндю. Родрик Командори. Ако не знаете кой е Родрик, Родрик е братът на Грег. А Грег ето този. Това е третата и това е чашата преля. После пък е четвъртата горещници. Малко е трудно. Това е петата. Дневникът на един дръндю. Грозната истина. Ето. Това е шестата. В плен на снега. Според мен е интересна. Прочела съм всички, но без осма, която е... Това е седма. Тя е двама са малко, трима са много. И това е последната, която поредицата на Дръндюто са 8 книги. Това е последната книга, която днес ще завърша с нея. И тя е пак на... да не забравя, това е Кофти късмет. Иначе, ако се питате кой е самия писател, той е Джеф Кини. Ето тук пише най-долу Джеф Кини. Ето е отзад. Ето тук. Благодаря, че гледате моите клипчета. Дайте палче нагоре и се абонирайте за моя канал. Чао!